Така, мамо, да, трябва да го изсипеш. Масло. Давай, мамо. Браво! Добре. Така, виж, ето така, минаваме с точилката тази. Беля си взехме. Анди, това какво е, мамо? Луна. Луна? Да. А това какво е, мамо? Кака. Сърце? Как прави сърцето, мамо? Да. Анди, колко бисквити изяде, мамо? Една. Една? Да. Според мен са поне 4-5. Така.